Здрасти, аз съм Димитър Папазов и това е продължението на нашата малка серия за тази малка система, която е за видео, за филми. Значи, само малко уточнение. Първо, защо нещо урод толкова време, ние не съм спрял да ги правя. Просто в блога се бях пуснал за двамата човека плюс моето второ аз и съвестен, разбира се, които го посещават този умрял блог. Бях написал, че ми изгоря дъното и да, не съм изгоря, разбираш, включвам, оставил съм компа включен, прибирам се, гледам компа бучи като трактор, разбираш ли, пък няма никакъв сигнал на монитора, ни пък, дай тонколоните и те сидят се бърмчат и така само. И викам, бе, какво става, тук мишката мърдам, няма братче. Такова викам, хубаво ще ресна компа, рескам, някой не може да се ресне, викам, ай ще го спра и не може да се спре. И като цяло разбрах, че ми изгоряла. Това не изгорява ми дъното, първо мислях, че захранването, ама викам, то няма да има ток. Какво и да е сега, като цяло изгорява ми захранването, смених го и ми туриха едно умряло асусче, което е китайско, колко някой не знае. И като цяло, първо, че нямах драйвери, второ, че нямах две седмици, не, защото тия бакуци от Булсаткома ни идват, защото им звъня и на умрелия номер там, звичка 488, ко беше там нещо се. И звъня, разбираш ли, и казва на невалидна услуга. Е, как бе човек, 300 по телевизията, току-що го рекламираха, обади се на литата при проблеми и ще ви кажеш невалидна услуга. This is not valid услуга, нещо такова ми казва сега. Сега не съди така сега по нивото на английския, въпросът е, че като цяло много са гаврят с мен. И накрая изгъбих, сигурно имах 6 лева в телефона и изгъбих ги, после от етка на бащата телефона изгъбих още 7-8 лева, разбираш, само да звъня. Значи, ако евентуално стигнеш до тия и ти дигнат, почва да се обяснява, бавничко, спокойничко, ние, моля се, господи, някой заспал, аз си хукаме, разбираш ли, викаме, тя ми, какво да направим? Разбираш, някоя бавна и ма изнерви. И накрая отидах там в офиса и го нахуках и много бу и там викам, аз не разбирам, викам, за какво сте турили тук на тапанарко. Към аз един път, че трябва проблем, аз не идвам си плащам, такова. Защото стана въпрос, той не е платен, викам, и да го платя, да го платя и сега, и да дойдат с един месец, и да ми изтече и месеца, и аз да духам супата, аз не съм милионер, така, няма такова нещо. И като цяло пусна минията, после пък не мога да намеря драйвери. Ах, ти умрял от дъно, разбираш, от Бога забравено, драйвери няма. Накрая не успях да ги намеря, то пък се оказа, че звуковата му карта е вградена и е развалена. О, 2 в 1. И отидахме, сменихме, оправихме, сега ми туриха една, нали, хубавичка така. Забравихме ми модел, не сега не мисля, той е компютър отворен, но не мисля да навежда сега да гледам. Понеже той ми е говоря до мене точно до монитора. И сега хубавичко е, чува се всичко идеално, направо HD качество, обаче съм забелязал, че като правя клипове и ако преди си чува едно такова от компа ми, сега направо чува едно брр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 рr Оня ден, докато тествах тази видеокарта, е тук една мерзливка беше влязла и не знаеш как се чувам зазвинат хора какво. И малека, дойде тук до микрофона, като каца на микрофона, направо такива звуци се чуваха, че просто и я се нямаш. Направо се удивих, викам, че ще остава тук, все как ти де. В миналия урок какво направихме? Направихме, е тук е това, за най-гледани филми, като цъкнем, примерно някой филм и да ти отваря страница с корицата на този филм. Корицата с сцената, името, комедиите там и място за трилъри, тук някакви други опции, които ти добавиш. Нали? Това всичко вече в твоя ръце, аз ти показах как да направиш основното. Трябва да направим някакъв фикс, доколкото помня, на кое беше на The Avengers. Ние всъщност беше на The 8th Maximus. Да, тъй като става ето така. Един начин е да го да направим World Warp, което има такава функция в PHP, точно причупи заглавието на ES колко символа, или да направим един div, който да му ограничи точно размера дори тук, и то само ще се принесе. Примерно да 8th и Maximus ще е на най-отдолу. Или пък да Legend of и отдолу ще е 8th Maximus и така. Сега ще видим къщането на мен. Като цяло, другото нещо, което направих точно след урока е, понеже не потому, че урока ми точно преди този урок, защото аз сигурно го снимам този урок 16 000 пъти. И пробвах се да го снимам един път, когато нямах още звук. И какво стана? Аз не знам дали се чувам, дали се виждам, защото по едно време почна да ме прекъсва микрофона. Той поне бачкаше, ама пък такова.
Викам, сега ако прекъсне, стане много кофе, че от не мога да чуя, разбираш ли? И после го прекарах през 15 програми да видя аудиоформата отдолу, бачка ли, не бачка ли, искам да я усиля, защото помня, че обикновено предишните клипови се чува някакво доста слабичко. И аз искам да кажам, че ай сега да усилям, не знам колко да го усиля, нали, не въбръжди да такова стане гадно. И като цяло не можа да го атакувам. И в един от уроците направих и това за анкетата, смисъл са различни цветове. Как го направих ли, сега ще покажа. Отваряш си текстовия редактор, влизаш в папка Switch, Index, там където ти е анкетата, спробваш до там, Chatbox, най-гледани филми, там отгоре, чакай малко, View, World War, ето така, сега на къде е това, ето го къде, значи, тук имаме дива, който държи отговорите, тук имаме IP-то, заявките, тук казваме, ако няма заявка, нали, ние ме също, ако съм гласувал, нали, да не ми дава възможност да брои всичко. Така. И сега, тук преценяме, нали, процента, смятаме колко да е запълнено. Ето тук сега слагаме една променлива бар, която ни служи за брояч. Тя е равна 0. Когато влезе в цикъла, бар се качва с 1. Нали, показва първи резултат, бар става 1. Ако бар е равна на 0, цветът ще е 1. Ако бар е равно на 2, цветът ще е друг. Ако бар е равно на 3, нали, друг, така нататък. И ето тук, където е самата вътрешна част на това, на отговора, защото външната част е това черното, а вътрешната е това, което запълва. И на него, освен че му слагаме, нали, процента, с който да се запълва, нали, размера, му слагаме и бекграунд, който всъщност е цвета. Ето го къде е тук. И това е като цяло. Супер лесно е, нали? Нищо сложно. Така, само секунда да видим, е тук в View, как стоят нещата. Уха! Така. Float Left, Text Channel. Аз в принцип слагам Border, този път нещо май не съм сложил. За да виждам какво става. Border in Pixel Solid FFF, понеже е тъмно като цяло. Това съм с Maximus, ето го виждам вери. Ние трябва да дадем някакъв размер. Всъщност къде е това? Ето го къде е тук. Казваме му width примерно 6 пиксела. Примерно сега. И ето го премесица. Добре, може да кажем даже и 400, ще се премеси цялото съм с Maximus. Ето го, идеально всичко се изпълни като трябваше да се изпълнява. Сега може да го увеличим малко, да дойде до и тук някъде. Защото, примерно, ако има някои с по-маленьки думички и така, примерно ще запълни и пак ще е само до тук. Това е грозно, примерно да дойде до тук някъде. Width 400, width 70. Трябва да свърши работа. Да, ето го къде. Вече няма да има такъв проблем. Само да махна бордера. Или пак айде нещо го оставя, за да ти покажа. Значи идваш в началото. Iron Man. Нямаме такъв проблем. Имаше рима. Така, другото KickAss, примерно. Всичко е 6. Назад. Друго кога бях сложил тук на Wolverine. Някаква смешна снимка имаше. Да, ето го къде. И вече всичко е 6, както виждаш. Така, махаме бордера или го ставаш на 0. Добре, бе. Знам, че не е лицензирано копие. Все пак е лицензиран нож. Да, това нямаше много смисъл. Както иде. Аз казах, че в този урок ще направим, ще се мъчим да правим JavaScript. В смисъл, като цъкне тук на тази картинка, да сменя всичко, цъкна това, да сменя до другото, като направя тук, като помръдна смишката върху той и да ми сменя, да ми показва един тултип, който да ми показва горицата, да ми показва заглавието, да ми показва режисьорите, да ми показва и типа, да не режисьорите, да показва типа на филма, нали, жанра. И евентуално вече друго нещо, което ти искаш, примерно някакво малко ревю може да се направиш, и нататък. Аз ще покажа, нали, основните работи, и нататък си го правиш. Така. Значи, има няколко начина да направим слайдера. Единият начин, само да го отворя първо, ще покажа, отваряш си индекса, всъщност, точно така. И ето тук имаш слайдер. Къде е това? Слайдер, това ти взе клавието, така, къде са тия глупости. Категориите, значи случайен филм. Къде са там? Ето ги тъмнелчета. Значи има един начин, който да направим, примерно ето тук, като да направим един друг таг, не таг, на атрибут всъщност,
който се казва, примерно, title, и тук ще записвам с PHP заглавието. Примерно ще направим и за description, и за нещо друго. И като го направим това, ще направим и всъщност JavaScript, който да чете от направо от самия div, разбираш, да идва и намира атрибута на току-що цъкнатия div и да взима това и да го поставя там. Нали, това сега е един начин. Другият начин е след всеки div, ето тук, чай сега сложа и WordWarp тук, защо не ми слага принцип, не знам. Ето така, да сложиш по един, по едно input поле, нали, type hidden и допълнително да дадеш един стил display none, за да просто е така за всеки случай. И да му дадеш, нали, някакво ID, примерно примерно thumb 1 или thumb 2 title, нещо е такова. И така като се цъкни, ей, той е div, нали, ние ще знаем, че след него елементите са за този div. И така ние като сложим, ето примерно тук ще thumb 1 title и волтата, например, ще заглавието на филма. Ето така. И това трябва, нали, да го повторим за всичко, което искаме да сменим. Ние искаме да сменяме заглавието, дескрипшъна и корицата. И това е като цяло. Трябва да направим още 3 такива и след това с JavaScript ще го взимаме. Добре, на думи е лесно, да видим сега дали ще можем да направим. Значи, нещо, което трябва да търсим, нали, като допълнощен файл, това е jQuery, ще я викам JavaQuery. Ето, отваряш си нов таб и пишеш jQuery, Google. Моите сайтчета. Така, и влизаш в jQuery сайта, jQuery.com. И воля, ето го къде, умрелия сайт. Много грозен този сайт, не знам защо, не ме клик. Гле. Това излиза от тук, от там, разбираш и т.н. Значи тук, ако не си работил с JavaScript, тук има някакви основни работи, които можеш да погледаш. Нали, някои работи, on-click, event и такива работи. И това е някаката функция Ajax, но ние сигурно няма да използваме сега. Както и да е, има два начина да се вземеш, да се здобиеш с този jQuery. Първият начин е да отидеш къде беше. Ето тук и да цъкнеш jQuery download, нали? И това ще го свали на някъде и ти трябва да се го сложиш в папка, папката в сайта, ето тук в scripts, и ето тук трябва да го сложиш някъде. Другия начин е просто да копираш ето quick access. Да, също и тук може да го ти изтеглиш, това не го видях. Може да го копираш тук и, нали, ако го отвориш, ще видиш, че това е на самата библиотека, нали, самия файл. Нали, тук може да го сложиш, нали, цъкаш файл записане на страницата като и всичко е 6. Добре, обаче аз искам примерно да не го записвам, не искам направо да го използвам. Как ще стане този номер? Много лесно. Ето тук някъде след контент таба, нали, след като сме казали, че контент таг. Контент също метатага, след метатага, от който сме казали, че е UTF-8 съдържанието ни, може да отворим един скрипт таг. Ето го преди. И да кажем source slash тук. Source. И казваме ето линк е тук. Така. Направо съм забравял да бачкам в HTML, значи на всеки случай ще проверя и това. Значи F12 за Firebug, понеже аз го имам. Да ми го отворя, да видя само дали ми зарежда всичко, защото знам ли. HTML ние също схет и така зареждаме го. Защото направо съм забравял, знаеш колко време съм без звук, без комп и без такова, направо ужас ти казвам. Значи направо съм забравял вече и почвам да ги бъркам кога се слага href и кога се слага source. Както и да е. Вече го имаме това и може да направим един тест. Примерно, ето тук. След това, след като сме сложили какви, ай ще го сложим под стила. Action Strict Paden Tag. Слагаме го така под стила и под него също отварям един скрипт. Ето така. Значи, за да може тук да напишем нашия код. Хубаво е да като направиш един скрипт, чрез който си инклудваш, нали, библиотеката, да си направиш отделен скрипт так, за да не се пише, нали, в едно. В смисъл, разграничай го, нали, да може, когато търсиш нещо и си кажеш, ето тук е това. Иначе пък, ако
да ти го обясня. Това може да го преместиш навсякъде, разбираш ли? А пък A2E, то трябва да ти стои в хед тага, иначе може да имаш някакви проблеми с инклубмент. Това съм го забелязал, когато бях в VAC и когато не можех да напиша и Hello World на JavaScript. Ма се научих лесно. Като цяло, за да тестваме, трябва да направим една функция, която да се изпълнява при зареждане на документа. И ето така се прави, това е синтаксиса. Значи $chiff, скобички, функция и съдържанието на функцията, ето тук пишем. И това ще се изпълни, когато документа зареди. Ние какво казваме, искаме да напишем confirm, или потвърди страницата, бачка. И да видим, сега като зареди, трябва да ми покаже нали, страницата бачка добре. И всичко е 6. Значи JavaScript-а ни е успешно добавен, нали, това беше другия начин да тестим, ако нямаш Firebug. Така, да се върнем ето тук. Значи, можеш и така да го следиш, обаче тъй като тук е доста разноцветен кода, мисля да ти покажа пак с Firebug. Изследва елемент, ей той е. Значи, къде се намира този елемент? Този елемент се намира в main slider, в slider info, в slider thumbs и той е с клас thumbnail. И виждаш отдолу как има и това input legend 8s maximus. Така, да направим сега един прост скрипт. Ако thumbnail-а, някакъв клас thumbnail, значи е така, клас thumbnail е кликнат да изпълни функция. И сега, за да вземем точно то конкретно натиснатия thumbnail, тъй като те са няколко, ние трябва да се обърнем към него с ключовата дума this, нали, този, тук ще цъкнатия, защото те са няколко. Този цъкнатия искаме, по-скоро чакай малко, къде ни беше това? Slider info, slider така, main slider. Не бе, чакай малко, slider, ето това, искаме ето и ID да се промени. Значи, правим една променлива, var, примерно title, ще е равно на this, точка, трябва да вземем следващия атрибут, следващия елемент, значи казваме next. И то next, това ни е всъщност следващия input поле. И на него искам да вземем vote-та. Така. И сега казваме id, main slider, там къде ще title info, точка, html, искам да се промени на title. Така, я да тестаме сега, примерно ако имам The Avengers, Legend of the Awesome Maximus, променя се виж хайлайта са, обаче не знаем защо не става този номер, я видим сега title, че да видим само има ли за другите, The Legend of the Awesome Maximus. Всъщност можем да направим така this секунда само. Значи тук малко играчка ще има, обаче сега не ми се играе и сега трябва да се нагласи тук сега използваш функции като find да намериш нали, точно ID-то или пък просто ако я вземеш е така. Нали може и по този начин да го използваш или просто както ние си направихме и ID. Така, title 1 и само че тук ние трябва да ги направим thumb 1 title, ние тук трябва да пуснем един брояч някъде си, където пускаме самия цикъл, където пускаме цикъл, е тук и казваме thumb долу на n ще е равно на плюс плюс и thumb n най-отгоре е тук преди заявката казваме, че е равно на 0 и тая глупост е тук и тъй може да я сложим като идентификатор на всеки thumbnail да е различна. И така. Примерно thumbnail 1. Нещо не се сменя. И това ма нерви. Конзолата нямаме грешки. Добре, чакай, айде ще го сложим. Ще вземем примерно thumbnail 3. Нещо става, чакай, секунда. Вземи thumbnail, като се кликне, вземи валутата на thumb 1, не, thumb 3.
8S Maximus, защо е 8S Maximus? Оф, защото съм цък, защото съм взел от тук SR, което значи, че взимам отгоре това, защото тук ще ми върне последния запис, а не имам само един, значи трябва да използвам и тук от цикъла това, което е TR, Thumbnail Roll. Да видим сега. Добре, изчезна. Защото май нямаме 3. Те колко са? 0, 1, 2. Добре, май 2. Следното. 8 с максимус. Добре, защо не стана? Секунда, само да видим е тук какво са работите. Input. Оп, то няма валута. Дай сега. Що така правиш, че? Защото трябва да цъкнем и трябва да изберем и тайтъл. Освен, нали, cover. Оп, да вълварим. И тук е те евентуално ще смени с другото. Ето видя ли, окей. Да рефрешкам. И тук се пише, нали, the Legend of 8S Maximus. Цъкам на да вълварим и бляз. Да вълварим. Така, и това трябва да направим сега за всичките. Добре, няма ли някакъв начин, като цъкнеш точно определен div, точно определен input да се взима? Може, може да направим с функция. Тук стане тол номер. Ми, примерно, ето така сега. Правиш една функция, която се казва change title, примерно. Не, че, примерно ще е change slider. И то слайдър ще иска да приема, примерно, трябва, какво иска да приема например? Заглавието, title, description и cover. Cover. Добре, сега. Има един проблем, ако направим така, нали, защото за да се въведат тия работи, ти трябва да направиш така в HTML и си ги въведеш, нали. Обаче, има един друг проблем, който всъщност е ескейпването на тия символи. Примерно в един обикновен description, виж колко запитайки имаме, точки, тиренца, всякакви специални символи, разбираш ли? И ти тия работи трябва да си играеш всяко да го ескейпваш, да го заместваш, да го оправяш. Няма ли по-лесно да го сложим в такъв input поленци и просто да го взимаме оттам? Е много просто, по тази лойка ще кажем, че ей, това ще ни, че тук ще предаваме ID примерно. И тук ще е ID плюс title, там къде ще съдържаме нашето заглавие и ще взима валутата, нали, val. Ето така, и ще направим така една var title, ще е равно на това. Следващо, description-а, нали, казваме disk, обратно, disk. И тук ще е description.val. Отдолу, това ще е cover. И тук ще е cover. И ще взимаме валутата, нали? Сега, за description не е задължително да слагаш примерно 4-5 хиляди реда код. Може и едно 5 реда само от един код, но и 5 реда само текст, нали, да слагаш. Това не е никакъв проблем. Добре, сега, да направим следващо нещо. След като ги имаме тия валути, да предположим, че са дошли от някъде, нали? Какво искаме да направим? Искаме да променим слайдъра, въобще успях Firebug аз. Искаме да променим main слайдъра, който всъщност трябва да му променим само единствено background image на нашата нова снимка, което значи CSS background и тук казваме, нали, такъв ще е background и ние искаме да е URL, разбира се, и прекъсваме. Ето така, слагаме, нали, единични кавички, с които ще кажем, че това е string, нали, в принцип може и без тях, ама аз лично си ги слагам. И отделни кавички, нали, двойни, за да разчупим това стринга и с разделителя на JavaScript, който е плюс, в PHP-то е точка, тук е плюс, казваме добави title между тия две работи. И така, нещо сложно. Добре, след това котираме го. Поставяме това. Време е за следващото. Къде се намира туи? Значи, слайдър, тайтъл, инфо. Ето тук. Това нещо трябва да го заменим с... По-скоро трябва да заменим HTML-а. HTML. Да стане равен, тъй като виж сега как стоят нещата. Ако аз имам едно input поле, ето примерно е това, и напиша тук, това е валута. Нали? Всичко останало, като в дивове, съдържание в дивове, спанове и така нататък, това е HTML. А пък тия стайл работи, това са атрибути. Значи, прави разлика между тия работи. Така е место тук да е... Да, също тук трябва да е title, пък тук не трябва да е title, ми тук трябва да е color.
Ето така. И копира ще поставяш отново. И тук ще е вече за description. Къде е description? Боже. Slider info. Чакай малко. Slider movie description. Добре. Това няма да го намеря и с Firebug, ако не бях цъкнал. Така, цъкаш тук и тук ще ти description. Воля. И така, сега. Копираш до това и се връщаш в Switch индекса, който всъщност ни къде е тук, къде е тук. И прямо казваш on click. Нали, on click да се изпълни функция. Останах съм прекъсна и ще ми е. Така. Искам да се изпълни е и тая функция. Нали. Добре, копираме. Всичко е 6. Сега, за title, как ти казах, ние може да напишем е така, нали, hardcodium. Обаче трябва да се играем с самото escape-ване. Не може ли, примерно, аз тук да кажа, примерно, ID и тук ще има нашето ID на input поленцето, което всъщност за което не държи тайтъла. Ето така. Thumbnail, всъщност Thumbnail, значи Thumb и примерно тук ще е 1, 2, 3 и т.н. Разбира се, че не звънни телефона в последния момент. Да, какво каза сега? Ага. Значи тук слагаме ID-то на нашия елемент, който държи това. И тъй като тук ние ги разделяме с PHP, нали, казваме, това е уникално, няма как да стане конфликт между имената. Разбираш, защото и тук един път ще е thumbnail 1, тъй като това е едната итерация, и това ще е заглавието на thumbnail 1. При следващото ще има абсолютно също, само че тук ще пише thumbnail 2, нали? Тарикат. И тъй. И сега това тук също трябва да направим и за description, примерно. Тук ще е thumbnail description. И тук ще е, примерно, description. Desk. И обаче този description ще е много дълъг, тъй че ние можем да го таковаме, да го substringнем. Те ли се каже substr, което значи да го съкратим ID. Примерно от 0 до 500 пиксела. Писнем, примерно 200 пиксела. В нея 200 пиксела, 200 символа. И да му добавим едно е така, так. Три точки. Или две. Да знаете потребителя, че е така съкратено. И другото, което трябва да добавим, това е нашия cover. Нали? URL-а до нашия cover. Той вече не трябва да го субстрингваме. И казваме, нали, cover. Ние всъщност това е scene background. Всъщност, чакай да го вземем тук. Slider scene background. И трябва да го включим него в заявката. Защото сега сме казали само cover-а ми вземе, а нас не трябва да тия работа. И сега дали ще проработи, всъщност не съм си много сигурен, тъй като това не съм го тествал. И някъде ми грешка. Що спрях Firebug? Ама имам някакъв много гаден навик да спирам Firebug. Description is not defined. Или къде? О, да, ето тук. Значи това го копираме и го поставяш един път. И тук става description, вместо title, тук ще е desk. И тук вместо desk ще е, вместо title ще е cover. Сега не знам дали го разбра това всичкото, обаче дано да си. Сега да видим дали ще бачка. Добре, нямаме грешка. И всъщност си имаме. Не трябва да слагаме тия DS-ове, тъй като аз забравих, че в кода си ги сложих. Нали, тук. Виж, казвам DS и останалата част. Значи със сигурен съм, че ще ми дойде ID, значи трябва да ни давам такива опция. Да видим сега. Сменя се. Да, не може да го вземем, а как ти да е. Това да се стане. Network, adapter. Така, иначе се сменя. Виж, ето гладиатор, или си какво, Wolverine, или си какво. Само снимката нещо не се променя. JPEG, да видим само дали мога да отворя. Да фак е това. Тия са гаврят. Добре, я да видим се. О, има празно място, я да видим. Държ си тази работа. Тук защо е празното място? Къде е всъщност ние ковъра? Упс, ето виждаш е това. Забравял съм да го махна. Сега вече тук трябва да е 6. Да видим. Оп, имаме сега това. Примерно цъкам на последното, което е The Avengers. The fuck! Ама иначе го сменя ли?
The Wolverine ето сменя го, слайдера също го сменя и така вече имаме нашия грозен слайдер. Да, fuck е тая бе човек това, съвсем друга снимка бях добавил, а? Това не е истина просто. The Avengers. Както и да е. Ето вижте всичко се съкращава, нали? Идеално. И тук може да добавиш някакъв линк, примерно, за заглавието. Така, другото, което трябва да направим също е нашето тултипче на менюто. Аз само ти покажа как става номера с каталога, защото знам лета може да не си го направил. Значи отваряш си каталога. Къде е каталога, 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 е ли? И ето тук, където показваме нашите ковърчета. Това си лесното е това, пишеш хрев, нали, това трябва да го ескейпнеш. Ту, остана се. Това е ескейпа. И тук пишеш примерно до страницата, до която искаш да те прекара. Искаш да те прекара към Views и Film ID. Трябва да посочиш. Film ID ти идва с MVRE. Равно, нали? Тук вече не трябва да ескейпа, тъй като искам да внедря ID-то. И воля, и само трябва да го сложа тук затворя, нали, самия ахрев так, и сега гледай какво става. Iron Man 1, 2, 3, 4, 5, айде той така долу го виждаш, примерно цъкам на Iron Man и оп, грешка не е намерен, защо? Е равно на View и F и D, е само едно I. Така, каталог, но не знаем, че това е бачка. Каталог, Iron Man, Iron Man, воля. Така, другото, което трябва да направиш, не си го спомням, тъй че това е начина, трябва да направиш и за това е тук, хайде това вече е за тебе, ти ще го направиш, това вече трябва да си някакъв 4 леви пръста трябва да си, да можеш да не знаеш как става номера. При положение, че го направих не един път в миналия урок ми и сега един път, и там ти го направих, че го обясних 15 пъти, тъй че сега да си имаме уважението. Така, евентуално, по-друго му да направим. Казахме тултипа ми да започнем, че минаха 30 минути. След като си имаме това, скрипта, само да кажа, значи, каква е разликата между това да си сложиш скрипта тук и да си го сложиш на, нали да се го използваш, тъй като ние го направихме. Чрез мини версията от сайта на jQuery. Значи, ако ти тестваш то сайт на локална версия, на локален хост, нали, например на Humble в нас, или на LAMP, или на някакъв друг сървър, и нямаш интернет, ти това няма откъде да го вземеш, разбираш, всички JavaScript ще са бъгни, то няма да се изпълни, само ще дава грешки. А евентуално, ако си го сложил в папката и си го имплуднал, то JavaScript няма да имаш проблеми с него. Нали, това е другия вариант. Обаче, ако използваш, нали, мини версията, ми малко повече, ще има някакви 2-3 секунди забавени, понеже трябва да се свали, нали, ето тук. А пък ако ти е тук, то си и в буфера, системния буфер и по-лесно става работа. Обаче пък ако използваш, нали, ако използваш пълната версия, нали, не jQuery, минимум пълната версия и я дърпаш от сайта, оф, боже. Тогава вече ще видиш какво значи да имаш сериозен трафик към сайта. Нали, по-добре вариант е да се усвоиш в папката. Обаче сега за целите на урока няма да го правим. Така, след като направихме това нещо, сега е време да направим нашия тултип. Влизаме тук, ние в каталога, и намираме случайните филми. Ето ви къде са. И ето тук на заглавието, всъщност, къде е, да видим. Искам да movie title, това също е случайния филм. Аз им трябва последни филми да побиеш там. Chatbox, най-отдолу някъде трябва са. Най-гледани филми, ето ви къде са. И сега тук, като цъкнем, нали, то тя води до страницата на филма. И ето тук, аз спрях за една секунда да направя таговите, да ти покажа как става с тагове. Значи няма да го правим, нали? Просто ти показвам, че трябва, вижте сега, понеже description-а трябва да го escape-на. Това трябва да го escape-на. Уми трябва да го escape-на. И по-добрият начин е да, вместо да се тваря тъй жестоко дива и после да не мога да намеря нищо, нали? По-добрият вариант според мен е да да си направя пак отново и такива input поленца, чрез които аз да използвам, нали, тяхните валути, защото иначе пък така ще ми даде, че чупен HTML, разбираш, че не е валиден HTML. Затова не го предпочитам този номер. Добре, сега да видим какво ще го направим тук. Тъй като ние използваме Echo, може да ги наджаскаме ето тук. Значи може да направим и същата функция, може да направим, нали? Може и да направим да не е с функция. Може ще го направим с функция. Така, първо, идваме тук и си правим една нова функция. И казваме, tooltip,
като... Че, така. И ще изкараме title, description, категории и cover. Така вече не съм ще е cover. Така. И отново на същия принцип. Значи, какво искаме да направим? Да вземем тайтъл, значи аз го направо се го котирам, защото те са едни и същи, освен с категориите, значи котираш, постави един категории. Кац. Кац. Така. Ние няма да се тревожим тук за преобразуване на категориите, тъй като ние ще ги преобразуваме още с PHP, нали сме се направили такава функция, която директно го преобразува. Така, тото тип, кое искаме да прави. Да ми създава един елемент, значи да създадем елемент в jQuery, ни трябва да използваме така div с id примерно tooltip, така, и затваряме този div. И така вече имам един създаден елемент. И да, всъщност, да се обръщаме към него, ние може да се използваме id-то или да го присвоим към някаква променлива. Примерно ще е tt, или tooltip. И в този div ние какво искаме да има? Примерно искаме да има отделен div, който да е с id title, нали, ние с такива кавички, да не стане конфликт, нали, ще е m title, даже ttl, две tta, и го затваряме този div. Значи нещо, което е полезно да знаеш, не трябва да слагаш не празни полента, ми не трябва да слагаш разстояние като ето така и нови редове, защото ще бъгне жесток кода и няма да се изпълни. Не знаем защо, но просто не може да се изпълни. Title. След това искаш едно за то, за категориите. Cuts. След това искаш едно за description-а. Desk, и така също трябва да ги таковаш, нали? Да ги именуваш, тъй като сега с CSS ще ги използваме, ни Carl, Cats, така, и title, упс, забравихме тук и cover да сложим, нали, m, cover, и тук ще е, всъщност, тук ще е снимка, това ще е направо image, img, source, тук не е Cats, но ще е cover. Така, с id mcover и няма да не трябва да отдифлей тук, затваряме го, казваме размера, може да не го казваме, ще го направим с CSS. И така, след като имаме това нещо, ние казваме tt.append to, нали, да прикрепи към body-то и да го fade-не, нали, fade in за, примерно, някакви 5 милисекунди. Ето така. Сега казваме, създаваме го, попълни го там, както съм ти казал, и го прикрепи към бодито. И съответно, нали му дай някакви... както и да е. Въпросът е, че като направиш този тултип, ти трябва да му кажеш и къде са появи, нали, защото появи са, нали, ама къде? Нали, трябва да го сложим точно на мишката. За тази цел ни трябва да направим една нова функция, която се казва function, която се казва, примерно, move. И ще приема евента и казваме, нали, елемента, който ни е tooltip, id tooltip.css и му задаваме координати. Казваме, да се омръдне отляво, чакай, така, топ, отгоре по-скоро, еди си колко пиксела, значи, e.page. Y плюс пиксела. Също трябва да кажем и за лявата страна, от ляво колко трябва да се мръдне. Left е точка PageHix плюс пиксели. И след като направим това, то ще си премести самия тултип на място. Обаче то ще го премести точно върху мишката, под мишката всъщност. Евентуално ще стане едно примигване такова гадно. За тази цел, ма за сега и сега ще го покажа. Значи, правим ето така. Документ. Точка. Маус.
Move. Да изпълни Move функцията. Така. Тук казваме E ще е равно на E или Windows.event. Така. Елбери. Тази също трябва да е var. Документ on mouse move или mouse move, сега ще видим. Явно май ще е on mouse move, чакай да видим сега конзолата. Какво ще каже? Скрипта никъде, ето го пели. Чакай да се включваме тук скрипта. Така, refresh. Оф, пък не сме казали на какво да го прави. Ами, значи, ето тук на самия линк го слагаш. On mouse over. Слагаш това тултип. Казваш пак същата работа, нали? Кой дип, кой такова, кой елемент, кой ще държи. Те и за категориите ние трябва да го кажем в функциите. Ей тук виждаш, че сме направили една функция, която да ни обръща тия работи. Нали, тия ID-та ред ни идва, да ни ги обръща на текст. И ето го къде всичко, ако имаме. Това обаче пак стане такъв конфликт с имената, тъй като имаме не само един филм, нали? Ние трябва да кажем кой филм. Значи правим ето един... за примерно един брояч, който ще е равно на 0 от най-горе. И сега тук трябва да го прикрепим към всичко, което сме казали. Примерно за 1 и така като цяло надолу. Так, так. И сега тя трябва да го сложим всичко, което е тук. Значи, идваме тук и казваме ID most EDC for movies, слагаме го тук, за description-а копираме плюс в ето такива, оставам сега, го поставяме и тук вместо title пишем desk и тук вместо cut, нали, отистане, че забравям да слагам се кавички и тук пишем cut и cover, си cover. И тук на cover. Така. Да видим дали поне се добавя. Tooltip добавя се, обаче знаеш какво? Ние не сме направили функция за премахване. Примерно, ето тук трябва да направим една променлива, не променлива функция, която се казва function rmtata. Примерно, има от тултип, нали? И тя ще е id tooltip.remove. И това трябва да се изпълни точно когато се махне смичка, значи on mouse out remove tooltip. И сега ако следиш HTML-а най-отдолу, ето, до сега минава мишката, тук е, маха се, тук е, маха се, тук е, маха се. И това е като цяло. Я да видим сега, ще покажа някъде. Не, тъй като всъщност чакай малко, само да видим какво съдържа това div. Какво е, чакай сега да го стилизираме и тогава ще видим за какво става дума. Така, ето го стилизирано, значи сложих един светъл фон, бордер, падинг, размер някакъв, цвят,
Box Shadow задължително е нещата, които трябва да сложим. Това е позиция абсолютно Z Index и Lefty Top 0 пиксела, за да се покаже най-горе в ляво. Така, сега трябва да направим и отделните неща, които евентуално има в тултипа, и това са снимките, значи image таговите. Таговите трябва да са примерно с размер 120 пиксела. Float left. Друго, което трябва да има margin 10 пиксела. И това е за сега. Другото нещо, което трябва да има, ако погледнем ето тук, това е title. Добре, чай сега. Тия title и loops ще ги сложим в един друг div, който ще държи, примерно ще е с id и ще държи абсолютно всичко останало. Div. Така. И сега то id rr ще му дадем примерно, и той ще е float left, и ще има 300 минус 120 е равно на колко пиксела, всъщност имаме и 10 пиксела, такова, значи 150 пиксела слагаме тук, защото все пак имаме 10 пиксела някъде размер. Какви да е, сега в тия работи id total, нали, заглавието, и то ще стои дисплейното блоко, я видим сега ще изглежда. Штрак. Ето го къде виж, как изглежда Iron Man, Undefined и така. Undefined и така виж. Ето за това става дума. Сега трябва да направим да идва на място на мишката. Значи ли как става то на да. On Mouse Move, да видим. Ето го, виж как идва на място на мишката. Виждаш? Добре, сега това трябва да го направим и когато... Ето го как става фиксването. Значи проблемът е било, че трябва да се рестартирам браузъра, тъй като Firebug-а нещо се бъгна, буквално. Значи тук къде слагам тия ета, мета, всичко се маха и от HTML-а там и тия глупости допълнително ги добавяхме. Което всъщност е Switch Index, секунда, Chatbox, най-гледани филми. Ето тук. Нали, ето къде бяхме сложено Window Event, махаме го, всичко се стои като си и просто ето къде ти имаш части CSS, е тази функция, която я копирахме, просто я премахваме от тук и евентуално сега ще получим единствения проблем, който ще получим, нали, ако отворим това и рефрешнем, е че след като се заради, разбира се, така, ето го, ще получим това, което се намества. Сега не го виждаш, тъй като става забива по-скоро. И за да се оправи то проблем, може да използваме същата функция, която всъщност е document on mouse over. Значи никога казвам, като са, сложи мишката, нали, само го покажи. Ето това. Обаче като са мръдни мишката, такова използвай е тази функция move. И така да не нагласа координатите постоянно. Може да използвам същата функция, когато се мръдне в мишката, хем ще се активира тултипа, хем ще се активира и тая функция, която ще ни намести тултипа. И тук най-отдолу, където е, нали, move функцията, просто ще ми премести тултипа, освен че ще ми нагласи, ще ми даде 20 пиксела настрани. И сега вече като сейфаме и рефрешнем, всичко ще е 6. Ето го къде е. И сега съответно вече трябва да се направим, нали, нашите нашия CSS, примерно заглавието да е нещо някакво по-хубаво такова или нещо от този род. Да го направим за секунда. Те помня, само че това undefined, не знае, но упс, какво е. Трябва да го видим и това е тук за той. Категориите, значи mvr. Cut. Добре. Master. Cut. Така, всичко трябва да е 6. Cut. Да видим това. Точка вау.
Явно ти няма ли това? Гачи има. Ето го къде. Защо не става? Ох боже, кат. Всъщност тук е категориис, тъй като в база данни сме записали категориис, а не катъс. И сега ако рефрешнем, трябва да се оправим. Undefined, не? The fuck? Защо по дяволите не стана? Категориис. Ага. Сега вече трябва да стане. И при сега врес не е. Инак и продължава сега, веде. Undefined на всички дава. Гори. Така, ковър. Да видим, ако махнем това. Долу няма да ни изкара работите. Фреш. Не, то явно не мое умери ли какво. Що му пише Undefined. Undefined. Cover. Cut. Struck. Squishes. А защо да фак не става? Cut. Ох, боже. Все някакви такива глупости, че се случат. И драма, екшен, мистерия. Добре. Сега да ги нагласим и тях, защото са много гадни. Така големи. Отправим ги. Девчин. Купираме етка. 1, 2, 3. 10. Тахома. Тути. Всичко е 6. Машала. Те се пиксела надолу. И ето го къде. Всичко е 6, както виждаш. Само трябва да се направиш, нали, това е тук за ето случайен филм, да му направиш линк и да му направиш и тул тип, ако искаш. И това е, както виждаш, другото бачка. Ох, тук е бая яко описание. И тъй, ако ти хареса урока, нали, ако ти е било полезно, абонирай се за мен в YouTube или преглеждайте от време на време блога за още серии. Айде, това е от мене.